Знаете ли, защо толкова много деца отказват да се хранят дори и когато са супер гладни? Това, което обикновено правят е поглеждат храната, правят онази физиономия и гадост! Няма да ям! И после стискат устни. На момента, в който започнат да кленчат, че искат бомбонче, вафличка, шоколадче. Това, което наистина се случва е да искат да поемат контрола върху ситуацията и да ви поканят в игра на надмощие. С поведението си всъщност казват: напрягам се, защото искам да имам контрол. И от напрежението спира да ме се яде. Искам сама да преценявам кое е най-добре за тялото ми и кое не е. Това, което ние правим като родители, е обикновено да приемем предизвикателството. И от тук нататък можем да реагираме само по два начина. Единият е да заявим твърдо: сядай да ядеш каквото ти казвам. Не можеш да се тъпчеш само с боклуци. Или да капитулираме с: ето ти каквото искаш, не мога да изляза на глава с теб. С поведението си, разбира се, искаме да им кажем: искам да съм добър родител за теб. Грижа ме и се тревожа за здравето ти. А това, което те чуват е: винаги ще правя избори вместо теб. Или винаги можеш да правиш това, което искаш. Което, разбира се, за едно малко дете е непосилен товар. Искам да знаете, че който и път да хванете в играта за надмощие, той винаги ще е грешният. Затова най-добрият начин да се справим в тези ситуации е просто да откажем да играем и да не приемаме предизвикателството. Ясно е, че колкото по-малки са децата, толкова повече решение е нужно да взимаме вместо тях. И същевременно е нужно и да им даваме избори, в които те да могат да се учат да правят решенията сами за себе си. Ето как аз се справях с тази ситуация, когато децата ми бяха малки. Вместо да реагирам, поемах въздух и заявявах съвсем спокойно: добре, това е храната, която мога да ти предложа в момента и която смятам, че е добре за здравето ти. От тук нататък ти решаваш кога, колко и как ще я ядеш. Следващото ни ядене ще е след 3 часа. В крайна сметка ти най-добре познаваш своето тяло. Това работеше за мен безотказно. Ако и вие сте се справили с подобни предизвикателства, споделете какво е работило за вас.